Гледаме репортаж на Телекабел ТВ, любезно предоставен ни от управителя Пенка Драганова. Ще гласувате ли на референдума в неделя? Ще помислим малко за тази работа. Не знам, мисля, че няма да гласувам. Добре, това явно беше групата на мислещите. Сега да видим групата на незнаещите. Не разбирам нищо за какво да гласувам. Всички тротуари се продадоха. Ние къде ще се движим? Човекът не знае как ще се придвижи до избирателната секция. Вие за атомни централи му говорите. Знаете ли за какво изобщо се гласува? Нищо не знаем. Сред незнаещите имаше и какво? Колебаещи се. Може да гласуваме, защо да не? Знаете ли за какво ще се гласува? Майко, не знам нищо, аз пепте не знам. Хептен не знае жената, ама желанието е по-голямо от знанието. Виж този господин от Кюстендил, Румене. Даде едно далеч по-стабилно обяснение. Какво е референдум, знаете ли? Референдума в общи линии искам да ти кажем, референдума по принцип горе-долу не ми е толкова светло да ти кажем референдума. Започна да обяснява като ядрен физик, пък завърши като първолак. В общи линии искам да ти кажем референдума по принцип горе-долу не ми е толкова светло да ти кажем референдума. Горе-доле, да ти кажем, ако ме разбираш, мисля, че от групата на незнаещите трябва да преминем към отборът на знаещите. Вие знаете ли изобщо за какво ще се гласува? За парламентарни избори, мисля, че. В неделя. Да. Знанията му се разминават с няколко месеца, но все пак знае нещо човека. И да продължим с отбора на знаещите. За какво ще гласува? За всичко. За какво всичко? За какво не се полага? Така. Бюлетина да е, аванта да е. Ще гласуваме за Ахмета, че много е хубав. Хмета, пак намаза. Ще гласувам за Първанов. И кога това? БСП. Румене, какво стана с Аеца? Нали за него трябваше да се гласува? Тихо, Геро, че братята Роми са набрали енергия. Инерция исках да кажа. Щом направиха на Ахмед Доган, така няма да гласуваме. Че те Ахмед Доган се опитаха да го застрелят, не да го облъчат. Щом направиха на Ахмед Доган, така няма да гласуваме. Аз ще гласувам на БСП. Тоест, вие не знаете какво е ядрена централа, но ще гласувате за изграждането й. Да, за БСП-то. И излезе, че БСП-то е по-силно от радиацията. Подобно се оказа и мнението на този пенсионер в Кюстендил. Ще гласува ли господина? Ще гласуваме. Ма знаете ли за какво ще гласувате? Я не знам на кого ще гласувам. Ще видим. Защо сте дошли? Не, за какво ще гласуваш? За цената на тока. За БСП-то. Жената се опита да подскаже. Ама той човека едно си знае, едно си бае. Не, за какво ще гласуваш? За цената на тока. За БСП-то. Знаят хората за какво да гласуват За БСП-то. и това е. Никой не агитира, ние сами си идваме да си гласуваме за да. Време е да чуем и една сентенция от отборът на знаещите. Глада е по-силен от тока. Всеки ден гладуваме и умираме постепенно. Прав е човекът. Гладът те мъчи продължително, докато токът те довършва за секунда. И понеже все още сме в отбора на знаещите, не може да минем без Митю Пищова, който в деня на референдума се направи кръщене. Избрах деня на референдума, понеже аз обичам тока, силния ток, енергетиката и ще гласувам днеска с не. Така вдъхновено говори. Ще кажеш, че обича силния ток повече от манекенките. Понеже аз обичам тока, силния ток, енергетиката и ще гласувам днеска с не, защото той ще гласува най-красивия българин, най-готиният човек Бойко Борисов. Брей, отборът на знаещите се оказа огромен. Да чуем откъде идва всичката тази мисъл. Така чух по телевизора. И ако телевизора вкарва всичко това в главите на гражданите, законът вкарва някои избирателни секции в много странни места. Вкарването на изборните секции в къщите е разрешено. Затова и няколко стотин метра по-надолу членовете на друга избирателна комисия се топлят край камината на семейство Райчеви, което е предоставило механата си за гласуване. И докато чакат гласоподавател, пекат картофи в огъня. Румба, в тази избирателна секция мога да гласувам цял ден. Особено ако сипате на червено винце, жус. Не може, Геро! Забранено е! Предлагам ти да завършим с една бунтарка от ромската махала в Пазарджик. Стига, бе, сериозно ли, бе? Глада са! Аз няма да гласувам, защото вижте, обърнете се отзад, вижте, правят ни една берлинска стена. Тази берлинска стена да не е точно пред избирателната секция. Не, просто на жената ни трябва аец, след като си има вече берлинска стена. Румене,
Толкова сложна се оказа ситуацията покрай този референдум, че и аз вече се обърках. Може да гласувам, защо да не? Знаете ли за какво ще се гласува? Майко, не знам нищо, аз пепте не знам. Референдума в общи линии искам да ти кажем, референдума по принцип горе-долу не ми е толкова светло да ти кажем референдума.